Вики! Вики? Ела да седнеш. Добре, за първ път го фащам на началото. Не, тя така вече е още докато ти говориш. Аз затова я сложих да седне. Вече е. Да я замислям. Чак. Мани и кръчетите. Ключ опет. Не сме да държа. Добре, не. Ами да, защото после това, докато подействам... Ама тя е в някакво междинно положение. Нито е напълно Да, но няма как да й дам да глътне. Аз иначе имам и дизапам на хапче, но тя няма да мога да го преглътне. Дай по-добре. Чуш малко ще стам и да сломам. Малко той си стекал срока. Четири. Вико. Ще за... Ще я прибирам. Не й държи ръцете. Аз не ги държа. Само я... Да, мисълта ми е Не й държа ръцете. да не ги ограничаваш действията, защото се засилват конвулсите. Не ги ограничавам. Ще пробвам по някакъв начин да го сложим и да заламаш, защото не стане иначе. Виждаш? Ще го сложим. Тъкът, не тъкът. Мога да има 46 пулс. Сатурацията е добре да е все едно показва. Аз съм имала. Случва ми се на моменти пулса ми да падне много ниско. Диша ли? Не. Добре. Изкусно пулс. Почти няма пулс. Прави. Как е възможно това? Не мери ли? Пуста. Вики. Тръгна. Мале, сатурация 48. Пулс се качи на 94. Окей, диша, аз я виждам корема и виждам и дробовете. Започна да диша. Но сатурацията е много ниска. Какво е сатурация? Кислорода в кръвта 48. Това е протомирачка човек, на 80 те вкарват в болница. Има пулс, аз се усещам. Аз я виждам. Пулс е добре. Пулс се качи. Обаче сатурацията падна много и още държи ниска. Има диша на повърхност. Не свърши пристъпно.
пак ме изпускава капилярите в очите. Уж вече Се скачи са много. Но поне сатурацията се качи след тях, защото му превентилираше преди малко, тя сатурацията се качи. Почва да пада пулса. Защото сега пак спря да диша. Не диша малко глупо. Втория мама нищо не мога да направя за теб, освен да те гледам по главата и ти държа пръста. Съжалявам, обаче вече дадохме да злам. Ще подейства следно. 20 минути. Ден и пеното. Неговите простаци днес всичките ми звъняха ми предизвикаха. Няма в миналата среда, но няма минимум един път седмично. По-малко от това не мога да го изкарам. Обаче ще напиша И ти нали кажа, че и миналия път в сряда ти го е направил това? Днеска е сряда. Според мен е, защото тича до тук. Тя когато идва при мен на уроци не трябва да тича. Не трябва да й даваш да тича. Ама миналия път смисъл тича, ма нямаш... Да бе, знам, ама по-добре не. Да имаш, че съм ми дала. Знам, трябва да я държиш, защото тя и като почне да пее, все пак това си внася напрежение в дишане и в тяло и всичко. И тя като и тичала преди това, тотално хипервентилира тук. Той е ясно, тя не слуша. Но сега чак си сетих, че днеска е сряда, не е петък. И ти кажа, че миналата сряда го е направил. Миналата сряда ще ме толкова. Помня да бърка в устата. Айде да вземем Виктория, ще се обана нещата. Така ще се обана нещата. Това ще ги фърчи по-бързо при нея. Май излезна. Да, защото заспа. 21 минути. Виж, подмерват. Долу нагоре. Играят и очите. Нормално. Операцията се качи, че сега съм
Днес ми служих, че съм да бях взела. Вико? Дали си? Вики! Също ще да го прибера тебе, когато следващия час. По коям време? Може да прибере и аз после ще отида така ленче до мола да хапна нещо. Имам време. Вики! Мисля, че е тук вече. Опитва се да се... Вики! Тук се спадна сатурацията добре. Отпусната е. Не, мисля, че е тук, просто не е адекватно още. Виж ли тия джъркове? Такива като вторичат ръста. И това е според мен, че тялото й се опитва да се върне. Да го изключвам ли?